хора, ще правим нов магазин, колкото и да не ми се иска да напускам стария, защото го изградих него от нулата. Нали, за тези, които има удобно да идват тук, не се притеснявайте, сега ще ви покажа къде местим новия магазин. Вижте, вече правиме 5 крачки, 10 крачки, 20 крачки. И сме на мястото на новия магазин, хора. Ето ваше. Добре дошли в новия Twitch Fishing Shop. Стария магазин също си остава. Дело ще го направя сил на някакво YouTube студио или ще снимам клипове там, а може да си остане и магазин само за дрехи. Ще го мислиме, но като за начало се преместваме тук. Имам завеждане, но трябва да го превърнем в Twitch Fishing стил. Не знам колко време ще отнеме, но да се залавяме за работа. Дарете по един лайк и споделете това видео, за да ни спори работата, защото ни очаква адски много работа. Хайде да се залавяме! Хора, работата върви доста добре, като имате преди, че Марто го избуши това за една вечер сам. Обаче остана само да му удариме две ръце. Виждате новият Twitch Fishing Shop как ще изглежда. Това черно трябва да го направим бяло. Абе, има си още доста работа, но вече е към финала. Там е за маската. Тук ще бъдат телевизори, аквариуми. Ще видите крайния финален вариант. Ще бъде мега яко. За сега всичко е антибул морков, както се казва, но скоро ще стане новото Twitch Fishing място. Надявам се да успеем да му приведем същия фил като другия магазин. Ти си го хареса това ли? Не, трябваше му да даме нещо от KFC-то, ма то щеше да... Щеше му стане лошо. Това малкото бюро, дето е. Ето тук, ще бъде тук гръб. Ето го майстора на помещението. Ето тук, бе. Скрита камера. 6 месеца по-късно. Twitch Fishing Shop-а е почти, да, 30 000 за една. Помещението е почти готово. Сега ще монтираме светещата табела, ма ще я направиш ли я свети? Ето и табелата от рождения ми ден още не е влезна в употреба от 6 юлия. Ако не сте гледали клипа... Никой не е позвал. Ако не сте гледали как ми подаряват подаръка на 6 юли, може да видите клипа тук долу. Готови сме с сетове, кутии. Вече е боядисано, магазина има съвсем друг облик. Тук складовото помещение, тук още има работа по това. Още не сме вързали интернета. Взели сме и камерите. Общо взето, остава ни съвсем малко до финал. А, ето тук едно сетче за чужбина съм приготвил утре да снимам. Сребълче, сиенка, това и това. Айде, почвам! Отиваме да проверим сега колко са високи стените, защото стените от онзи магазин трябва да ги прекараме в този. И това трябва да стане само за една нощ, като кучетата. Ти слушал ли си? Кое? Само за една нощ на кучетата. Не. С една нощ бе достатъчен, абсолютно всички да покажем. Една нощ бе достатъчен, абсолютно всички да смажем с пълна мощ. Една нощ ме накара да осъзная нещата, за които мечтая. Ката земята потъна в шита, мога да се чувствам както в рая. На 1.82. 2.88, ай. Това запазваме ли до тук или не? 2, 3, 4, 5, 6. Това запазваме, въпросът е да наредим тази и една стена и да видим липсва ли нещо, не ли липсва. Няма как да ти липсва единството нещо, дето мога да има да е в повече. Това е така да е като срамка, така по-добре, отколкото да е лекната гола. И на мен е така повече ми харесва. Мога да служи за побой. За побой. Интересна работа, работиш. Какъв побой е топ кошница, Twitch Fishing. Чай хипстерия. Давай бе, готово. Сега момента на истината да видим дали ще светне. Давай, ей, барут. Яката работа. Twitch Fishing е канала, няма алабала. Тук е, щом го дърпа отдолу, его е. Това го е слезо. А, ето, как се го знае, как. Гледай. Гледам, да. А, настъпваш нещо, как е? Не, да, държи го опънат. Да, малко на към тебе го мръди. Още малко. Да, е така го стои. Така? Да, шибни го е така. Е така е, барути. Айде. Барути. Кво? О, малко не стара. Кво не стара ли? Удари кабела ли? Ти го удари по средата, бе, или? Да. Или викаш мога да стане беля? То си е станал. Твичери, днес отиваме си поръчам аквариум за новия магазин. Мисля да е мега грамаден кол и да преместя штуките и басовете в него. Дайте идеи какво да гледам в стария аквариум. Сега ще ви покажа откъде си взимам аквариумите за вкъщи и за от магазини.
А, добро утро. А, здравей сега. Здрасти. Ще ми се наложи да си правя още един аквариум за новия магазин. Взел съм размерите на стената, че е още по-голям от първия това, дето правих. И този път искам да е с шкаф. Той е 20 ми е дължината. Широчина. Широчина, е, мисля да е 50 горе-долу, да. Добре, 50. И се чудя за височината, ако е 80 или 90, защото на дълго нямам, а имам на високо. Дължината ти е хубава. Широчината ти е хубава. 70, 80, 90 вече да е много високо. То какво стъкло трябва за там? Ами за там първо, че ще трябва доста по-дебело стъкло, като милиметри говорим. Да. Второ и самото обслужване след това ще ти е много трудно. А колко ще оскъпи? За оскъпяването ще е почти двойно. Двойно на... Двойно ще е. Тоест ако искам да го дигна на... На 90 см, направиме... Ще е двойна цената. Ако е на 60 см, това ще са идеалните пропорции. Това може да се направи без проблем с 10 мм стъкло. Като тук вече стъклото може да е два варианта. Единият е със стандартно флот стъкло. Да. Което то се ползва навсякъде. Т.е. си е хубаво, здраво си е. Това е, че има повече наличие на желязо в силиката, в пясък, да се ползва. И изкривява образа до някъде. Получава се лупа ефекта. Да. Мисля, нямаме тази хубава прозрачност. При втория вариант, който мога да ти предложа, е Clear Vision. Clear Vision? Да. Clear Vision, нали, той от самото си име показва, че е по-изчистено. Да. Пак е достатъчно здраво. Той се ползва, да, предимно за интериор. Clear Vision го направихме и той в нас, и той в магазина, обаче само предното, за да излезе пак по-евтин. В този вариант, ако челното стъкло, да, нали, той ще ни се гледа, няма да се вижда от две или от три страни. Да, отзад е... По-добре е като оферта да се направи само челното стъкло, да, Clear Vision, тъй като по този начин пак ще излезе по-ефтино. И ще имаш и много по-хубава визия на аквариума. Добре, слагаме го Clear Vision, както сме го правили на предишните три. Супер, а цвят на силикон? Черен, като... черен. Добре, черния е по-добре, защото прави една естествена рамка. Да, да. Е, когато има замърсяване, се вижда толкова. Ами, залагам му отвори за външни филтри, през които ще минат и кабели и шлалкове вече спрямо това, което ще се гледа. Външен филтър, какъв ще изберем? На немската фирма Фувал. Да. Да заложим. И предишния ми е същия. Да. Или FX4, който е по-малки, или направо да скочим на големия FX6. Тъй, не, като... големия, защото да... Имаш повече да медия, по-голям дебит на вода и съответно... Да, и ще сменяме по-рядко вода. Смениш по-рядко вода. Че момчета нещо не им се сменя вода. Ами по този начин ще имаш по-стабилен аквариум. Кафа ми трябва точно е такъв цвят, какъвто е това. Тип Венге. Тъй като филтъра ще е в едното отделение, другото може да му поставим рафче. А, просол за папагали. Жената каза да взема просол за папагали. Ето тук има един огромен аквариум, сега не знам какво има в него. Тук са растенията, на нас растения не ни трябват. Ето тук са тия красоти, дето ти топлат душата. Ама нямам време за такова нещо, това трябва някой да го поддържа. Вита имаше една арована тук, но в момента я няма. Ето ги коренищата, от тук може би ще трябва да си избера корени. Е, това вече е най-скъпото удоволствие, което може да си позволи човек в дома си. Къде се е изгубил Немо. Някой ден ще взема и такъв. Предпочитам мога да е естествена, ама тия са яки крупчетата малки. Има и хук. Е, това е готово. Е, такова дърво ще ни трябва на нас по-скоро. Окей, еми той е направо го взимам това. Окей, филтър вече имаш, чакаш аквариум, ставка. Да, добре, okay. Супер, мерси. Оля. Айде, чао, Оля. Чао и до скоро. Здравейте! Дойдеха момчетата от аквариум BG, да слагаме аквариума и продължаваме с правенето на магазина. Много уважавам хора, дето правят бизнес от хобите си. Е, сега хора, взимаме по-огромен аквариум за щуките, раците и басовете. Е, тук ще стои.
Ето едно подаръче от нас. Благодаря. А, аз тия ги гледах. Е, ти на тебе една шапка, защото съм сега на канала да си. Сега ако искаме поддръжка, вие да го поддържате, защото он е там много занемарен. Трябва да се договорите някакви условия, по принцип предлагаме и месечна поддръжка. Да, в Зенски град гледах линчета и каракури. Ага. И съм си набил тия старите Nokia, къде беше N95. И с една сутрин да се буда за изпит, това само ву-ву, лина изкача и ме бие в лицето ти. Ако зриш, изкача от аквариума, бие в лицето и в легото. Е такова събуждане за изпит. Ако се разрасне магазина, ви обещавам, че ще вземе 3 тона аквариум. 3 тона аквариум. 3 тона аквариум. Най-какво ми искам да е следващо. Представи си го помещението, ако е 5-6 пъти по-голямо от това. Е от тук до тебе, е до е там, да можеш да си мяташ и да си тестваш приматките. Айде, чао, че беше ни драго. И на мен. И на сук. Чао, живи, здрави, мерси. А той какво ти казва? Да излизаме от София. А, и ти прави изненада, а ти я казва, че ще ходите при баба. Да. Рибар ли ще го правиш? Да. Или викаш, той си е? Е, такава виж тук. Ма да, бе, по-голяма от теб. Отиваме, слиза от колата, ясно направих въдицата и той си взе кутията с примамките и застана и си мета. Това преди 3 седмици на черепиш на преливеца. Да. Да, и аз пуших цигара, ходих до туалетна и той вика, тате риба, ама вика, май съм я закачил. И так и гледам една штука така с шляпа. И оттам един дядо отиде с един кеп, так и му е... Аз отивам колата заключена кепа вътре. Викаш колкото метъра ли? 75 сантиметра. Ма то... Аз съм ти дал малък метър, аз съм те подценил. Нищо ще му кажа на бат... Бобка! На детето да му дадеш от големия штукарски метър подарък. Ей, няма ли? Ей, ма той ги е той превъртял, той е кефалския. Това е отлично, обаче няма, той момчето и ще си купи штука. Нищо, сега ще дойдат, надявам се. Драго ми беше. Благодаря. Никол, къде отиваш? Ела да пазаруваме. А, да! Той вече свърши работа. Айде, чао. Много се радвам, че се запознахме. Моля, и аз по-голям. Ела да го видиш изненадно. Какъв е този аквариум? Още по-голям. Айде, влизе. Това е още по-голям от другия. Ма ти можеш да плуваш в този аквариум. Е, тук слагаш късметче. Да, тук на всеки бокс има късметче. И ето ти стикерчета да си имаш със мета. Успех! Айде, чао, живи и здрави! Тия стени и стех ударихме на града, нещо са дефектни. Иначе сме на финалната права, ама... Съвсем малко. Да, нещо е такова трябва да. Сега настройваме камерите, хора, от тук ще се прожектира Twitch Fishing сериала. След като фейлнахме първите два пъти и направихме всичко в мазало, системата сработи. Ага, ясно, не. Системата е Халифакс. Маркуча си иде козата Гинел. Най-важното, което ми казаха, че трябва да направя, да взема от вода от стария аквариум, даже да вземе малко от гъбата, за да се забъдат подходящите микроорганизми и да се направи цикъла на аквариума по-бързо, вместо да седим и да го чакаме 2-3 седмици. Докато разлучим предишния и се наводнихме 2-3 пъти, сега вече знаем как се случват нещата. Финалното пълнене на аквариума, хора, вътре имаме един тест от вас, този дето штуката го изяде. Ще изчакаме водата малко да завърти цикъл, ще сложим от мръсната вода от филтъра, така че по-бързо да има тези полезни бактерии за рибите и сме готови. Е, тежък чук за 400 лева. Точно чакай да го набивам, но тази сега на добрата повдига. Няма стана така. Проблем с стените, не влизат както не влизаше оня стилаж, така и не влизат и тия стилажи. А ни остава много малко време до откриване. Ми давай с малко бой, мисля, че и отиваме нагоре, четвърти, пети. И шести вече не хваща. И шести горе вече. И двете неща си дефектни и не могат да се сглобят, за разлика от другите, които сглобих. Продължаваме направата на магазина, сега един стилаж се опря нещо, тотал щета са го объркали. И комшията ни даде флексче. Така че ако тя бор машини, и някакви други такива джаджи, е тук комшията ги прави. Малко безплатна реклама. Взел съм си въдичка за магазина. Почти сме готови, елате да ви покажа какво има тук. Може има в новия магазин.
нови марки, които не сте ги виждали никога в Twitch Fishing Shop-а. Е, това е мега яко, може да го видите. С, отгоре с пасажче върви. Това е Александра Шейд. Мега яка игра, има, тества го тука в реката. Воделен воблер. Абе, за пастърловия сезон е лудница. Това според мен няма да оцелее дълго този лайн. На Смит, е тия мене лично много ме кефат бейкерите на Джакал. Александри, това е малка част от изненадите, които съм ви подготвил. Това ще е убиец, вижте го колко е малко и готино Смитчето. Има Смит деконтакт, посаджита. Е тия пастърлови примамки може да ги видите за 20 кинта. На Смит стари модели, много готини. Още не сме наредили, взел съм яко неща. Всичко съм набутал в примамки, така че да е най-якия магазин. Идеята не е да са неща само от които имам висока отстъпка и печеля. Еми неща, на които наистина, като влезна в магазина, на мен да ми е кеф. В такъв магазин, в който аз бих искал да влезна и в който да има всичко. Да ида от единия край да си взема Savage Gear, да ида до другия край на София да си взема Smith Decontact и после да ида в третия край на София да си взема Duo Rookie. Всичко на едно място. Гледай, хоп. Него не ме сте и други. Его, его. Паднаха люспи, ама избега. Нали ти казвам, търса нещо, корени, някакви риби, ако има някакви готини. И мога му взема и някакви пилета на малкия и жената да ме изхвърли. Хай сега видим дали ще мога да си намеря нещо ново за аквариум. О, да ме дава години, Владо, живи и здрав. Корените на каква цена са? 50 лева. Какво е това дърво? Мангров корен. А, да, то тежи. За това ли е толкова скъп? Да, защото идва все пак на килограмов. Ага, ага. За много години, жив и здрав. Дай Боже, тия рачите издържат ли така, като тия нашите? На студ издържат ли тия? Но е на 18 градуса. Да. Обаче няма проблеми никакъв. Това ако го пуснеш в нашата природа, ще ни нашужи нашата раца. Така е? Това е инвазивен. Инвазивен ли? Това е шипочетеж за него. Бях намерил в интернет информация, че един такъв рак, колко там беше, 1 км ли беше изминал, за да се намери женск. Не, а, не, водоем. Че някой пускал тук в България от тия и нашите мрът имат някаква... А, да, все едно ги хваща някаква да. Болест. За 10 лева е тоя големи. А това с чинчин? Катерици, пак чинчин. А тези? Те е дигуто. Дигуто е това... А ти магазин имаш ли? Имам рибарски. А, нямам рибарски, за... Да, не, нямам. Това са ти най-големи. Да, таква с големина е, да. При Слави му дал да го гледа. И какво, за какво идваш тук? За риби, аз имам за риби. Какви риби си търсиш? Бети по принцип гледам. Бети? А как те не се ли гледат отделно? Не, аз гледам само за какво става, аз гледам за възбърженето. Да. Аз гледам за кива вкъща кръжата. Да. Сега съм взел един аквариум 360 литра за новия магазин. Гледах някакъв ичма. А, нов ще правите? Нов, да. А, гледах, защото видях, че имате тук в това. Не, сега нов по-голям. Пак на същото място, само че отстрани на сградата. Това бе, ето тук взех папагалите. Взимам още два. Да бе, взимам още два. Тия, гледай, зайци, майци. Леги пътпъдъци. Рали вика, внимавай с какво ще се върнеш. Не бе, аз ти взема корени за аквариума. Бе. Здравейте. А, ето това ще го взема. То за цихлидите е окей, нали? Супер им. Аквариум BGS е навсякъде, влизаме и тук. Здрасти. Какво става? Пак с тея за много години, да, жив и здрав. Е, идвам да си търся някакви неща за това, за аквариум. Добре. Почти съм го стартирал. Вече от, си го стартирал? Аз съм го стартирал, две седмици върти. Вече сме на цикъл. Да. Ти ма си цикъл, сложих 50-60 литра от другата вода, старата вода. От помпата не съм слагал мърсотия. Не, това е прозорно. Има ли нужда? Хубаво е. Да сложа малко... Спереш един филтър вътре. Да сложа малко... Да стават неща. Така ли? Да. Добре, айде. По-бързо да се заработи. Щом си казал, ще го направя. Да. Тук са малки кореняците. На мене ми трябва... Огромен. Не, ми трябва огромен брат. Не, гледай са, ние мога ги направим някакви... Не, трябва ми, искам огромно парче, брат. Не искам така. Не, само да го светна, възможно най-евтиния вариант. Абе нещо, колкото да свети, че другия не свети и стои грозно. Те какво представляват? Тя е светодиод, бял и син, имаш два режима, дневен, нощ. Ето това. Анубиас, че да. Доста издръжливо е, с здрави листенце. И лесно се гледа.
лесно се гледа, той е за прикрепене. Да. Трябва да се прихване към някоя скала или голям корен. То е така, ще седи екстра, може да се крият зад него рибите. Добре, това го взимам. Ела маска, че не е. Половинка по един лист. И колкото искате. Добре, половинка. Едно ли искате? Едно. А сега ще върнем. Мерси. Не, оставете. Ето го вече как стои корена и рибките първо се забиха под него. И баса и той отиде там, за да види какво се крие. Въпреки че му бяха големи, корема му се е надул, а липсва една бройка каракутка. Взехме и лампа, остават още съвсем малко приготовления и почваме. Следната штриха, ловът. Дарител номер едно, освободител на всички Twitch Fishing крипки. Еват, страшни са, брат. Страшни. Ти цела червеноперка ли си взел? Има и червеноперки, и каракуди, основно каракуди. И това оклей ли е, бе? Има и един оклей, може и два да са. Оклей ли разпер, бе? Какъв то оклей с червени перки? Има оклей. Правим боксинг на Twitch Fishing столовете и те са в синьо. Лошото, което стана, е, че телевизора не бачка хора. Я дай го пуснем да покажем. Тъкмо го монтирахме телевизора и се оказа, че не работи. Че от толкова синьо и телевизора ни е син. Страничният шум, който чувате, е попката, който реди болчета. Тук даже от този клип няма мога да се разбере. Това е един от първите клипове. Тук намерихме череп на... Е, това трябва да е цветно. А най-странното е, че аз този телевизор в нас и гледаме телевизия и брат ми дойде на гости и вика, а ти не видиш, че телевизора ти е син. И тогава си смених телевизора, обаче явно е много син. Не знам как съм гледал. Та жена ми нямаше работа да каже, че тая синя стена ще тича много добре бял телевизор и отиваме за бел телевизор. Е тук колегата Алекс, вижте какви готини работи е донесъл. Искате ли да се пробвам с тази детска въдица да увери ви? Напишете долу в коментарите. Ако има 100 коментара, искам да ловиш с детската въдица риба, отивам и правя един риболов с нея. Оставям я тука непокътната, след това ще я подаря на някое дете. Ай! По случай това, че Марто направи целият магазин хора от до, сега ще му направим един подарък изненада. Елате с мен. Агресорчето. Пи така, че му подаря същия агресор като моя 1028. Това е изненадата за откриването. Помежду другото, откриването ще е на 22 януари в събота. Така че имаме още съвсем малко време, за да стегнем всичко да го направим. Ще му даме тая двойната примамка, има мега яка игра, аз я тествах. Само че с него ще е с морските куки, защото се кефи. Един лайм за блатата, дед ходиме, защото ние се кефиме на такива плиткогазещи. Новите луки кравчета ще му сложа едно. Чайте, тук съм приготвил кутийка на момчето. Е това на Севич Гир е много яко. Също за пастърва, понеже е пастървовия сезон. А това си мои джиджавки, които съм си взел аз. Е такова, виждали ли сте? Защото аз не бях. Клечка с седев. Какво ще лови това? Не знам, ми се стори супер интересно и е това да ти имитира зърнце, хайвер. Ще му сложа и ел те тия гущери и след това ще му конфискувам два. Защото и аз искам да си взема от този цвят, пък съм си взел от другия. Тия саламандърчетата са много яки. Така че си има яка кутия вече, с готини примамки и нова въдица. Сега ще ви покажа новия телевизор и дистанционното е бяло. Представете си как ще заспи белия телевизор е тук. Едва намерих ефтин бел телевизор. Трябваше да стартираме аквариума хора. Вчера ми се обадиха Бобката и Миро, че баса е умрял. Дед се вика, беше обърнал корема. Едва мърдаше и правеше супер неадекватни неща. Бях го отписал, може да го видите. Оцеля! Кучето оцеля! И го донес, хубаво донесе рибите, обаче направихме грешката да пуснем адски много риби. Той не може да изяде всичките 30-40 рибки и пуснахме с мръсната вода и това, което е допили, донесе рибешкия омикрон тука и стана страшно. И баса щеше да умре, това, което ще ни забави да вкараме другите риби, защото ако вкараме другите риби от другия аквариум, те ще се разболеят. Сега трябва да ходя за лекарство, да излекуваме този бас и да видим какво ще правим с рибите, които са за храна. Повече няма да правя тази грешка,
Да се надяваме, че до 22-ри събота на откриването всичките риби ще бъдат тука, но ако средата не е чиста, няма да пускам риби, ами след откриването ще може да видите рибите в новия им дом. Попитах членовете на канала, тези, които са натиснали бутона Стани член и са дали по 2 лева, по 3 лева, по 5 лева. Не искам контента да ми е платен, че да трябва да плащате за да гледате, но това са мембарите, които ме подкрепят. И оттам си ги питам някой път някакви въпроси, споделям им някакви неща, които са свързани с Twitch Fishing, много преди вие да ги разберете. И ги попитах, според вас окей ли е да отворя нов магазин в пандемията? Може би 70-80% казаха да не отварям магазин, че сега не е момента, затварят пандемия, едно друго. Не е окей сега да се инвестира и да се отваря нов магазин. Но въпреки това реших да стрелям на сляпо, защото знам, че вие ме подкрепяте във всичко и знам, че ще успеем. Въпреки пандемията, въпреки затварянето, цяла София затваря магазини, ние отваряме. Това е благодарение на вас, твичери, благодарение за това, че ме подкрепяте. Чао, очаквам ви на 22 януари, събота, тук в новия Twitch Fishing Shop, който се намира на 15 метра от стария Twitch Fishing Shop. Ай, чао и до скоро!